Да, преполовихме месец октомври, макар че, както каза Ники, навън си е съвсем лято. А с това пък официално до изборите остават само 2 седмици. Вероятно по това време, на 29 октомври, много от нас вече ще са гласували. Кампанията обаче тепърва се разгаря. Гост на предаването днес е Карлос Контрера, кандидат на ВМРО за кмет на София и за общински съветник. Здравейте! Здравейте! Всички кандидати, които сядат в нашото студио, кандидати за кметове, получават един списък от блиц въпроси, които са свързани с техния живот, но и с живота им като граждани на София. Готови ли сте да чуете вашите въпроси? Разбира се. Бихте ли променили името на някоя софийска улица и как бихте го променили? Не мисля, че точно сега е момента да ги променяме. Не за друго. Достатъчно конфликти има в обществото, да създаваме още нови. Има редица предложения, но аз си мисля, че първо трябва да оправим улицата и след това да мислим за табелките. За това ще говорим след малко, но да минем първо до края на списъка с блиц въпроси. По скалата от 1 до 10, как оценявате шанса си да станете кмет? Да кажем 5. 5. Не би ли следвало да е по-смело на този етап от кампанията или... На този етап не, тъй като имаме едно огромно мнозинство от хора, които все още не са наясно защо трябва да гласуват на местните избори, камо ли пък да си избрали за кого. Аз не мисля, че в момента има фаворити извън тези, които са набедени за такива. И за това ще говорим след малко. Има ли кандидат за кмет на София, който ако спечели и стане кмет на София, би ви накарал да напуснете града? Не, в никакъв случай. Преди дни Столична община забрани шествие в подкрепа на Палестина. Вие, ако бяхте кмет, какво щяхте да направите? Не съм привърженик на забраната на шествия. Знаете, че стана някакси практика напоследък кмета Фандъкова да забранява и все ми се струва, че забранява все тези, които не се харесват на посолството или на някои посолства. Не смятам това за добра политическа практика. В конкретния случай обаче Столична община се позовава на доклади на МВР и ДАНС за евентуален риск за сигурността на хората, ако това шествие се проведе. Това би ли било аргумент за вас или въпреки всичко отстоявате тезата си, че шествие трябва да има? Съгласно закона, когато има данни за опасност за обществения ред, наистина кмета може да забрани, но Луковмарш беше забраняван няколко пъти. Аз не видях нито едно доказателство, че там има опасност. За конкретния случай говорим, за шествието за Палестина. Той подходът трябва да е един и същ. Не може да разделяме гражданите на такива, които повече ни харесват и такива, които не ни харесват. Аз не смятам, че има основания. Не смятам, че има оперативна информация в ДАНС. В противен случай нивото на опасност ще да бъде вдигнато от 3 по-нагоре и щяха да се вземат мерки за ключовата инфраструктура. Такива не са взети. Тоест не вярвате на аргументацията на общината? Аз твърдя, че някой е излъгал. Дали това е общината или службите за сигурност, трябва да разберем. Това е важен въпрос. Важен въпрос. Как бихте описали основния си опонент? Нашия основен опонент е ляво-либералния образ. Ние имаме достатъчно такива кандидати на тези избори. Как се казва ляво-либералния образ? Може да си изберете между господин Терзиев, господин Хикимян, госпожа Ваня Григорова също влиза в образа на ляво-либералния кмет. Изненадваме с някои свои изказвания, така че за момента имаме 3 претенденти за този тип вод. ВМРО като патриотична консервативна организация не споделя значителна част от идеите, които им се въртят в главата и артикулират в публичното пространство. Партиите, които са издигнали господин Хикимян и господин Терзиев, като че ли се позиционират повече в център дясно, вие защо смятате, че лявото е техния спектър? Те твърдят, че са в център дясно. Между твърдение и същина има голяма разлика. Няма как да твърдиш, че си десен да подкрепеш гей парад, например. Това ли е лакмуса за това дали си десен или ляв? Не говорим ли за икономическа политика, за подкрепа на работещите, на семействата, социални помощи? Не се ли определи от това дали един човек е ляв или десен? Разбира се, дадах го като един емблематичен пример. Иначе непрекъснати идеи за забрани, да кажем, въвеждането на нискоемисионна зона, това е лява мерка. Единствено ВМРО предлага програма за подкрепа на образованата раждаемост. Ето я на дясна мярка. Заказахте обаче, заговорихте за гей парада. Вие искате той да бъде спрян, а преди малко пък ни казахте, че всички шествия на тях трябва да им се даде свобода да се случат. Дори и това, което е в подкрепа на Палестина, знаете, държава, която е в
анклав, който в момента в военни действия. Няма ли противоречието? Аз мисля, че има голяма разлика в същността. Едно шествие, което практически се обявява против войната, и едно шествие, което иска да си променяте Конституцията, за да признаете повече от два пола. Не, няма такава Има идея. разлика. Питам ви, защото вие самия казахте, че не трябва да спираме неща, които не ни харесват на нас, пък гей парада искате да го спрете. Това е моята позиция. Аз не съм съгласен да се пропагандира, че има повече, примерно, два пола, както и не приемам тезата за еднополови бракове. Имам това право. Имате това право, да. На този етап такава идея няма законодателна, нали така? Как да няма? Това непрекъснато се предлага и според мен е въпрос на време. Между другото, сега се коментира отварянето на Конституцията от някъде да се появи подобно нещо. Имате ли такива допускания? Да. Вие ако станете кмет, обаче, господин Контрера, не трябва ли да сте кмет на всички? Дори и на тези, които биха искали да сключат еднополов брак, дори и това да не е разрешено по закон в момента. На тях няма ли да им бъдете кмет, ако те живеят в София и вие спечелите? Кмет на всички не означава всеяден. В каквато роля се опитват доста хора да се набутат. В крайна сметка ние избираме управленци, политици, заради това, че те имат определена философия. И според мен е честно и почтено сега в кампанията да се каже за какво си и какво няма да подкрепиш. Така е честно, така смятам. Да. Може би е старомодно, но за мен това е правилният подход. Да завършим с тази поредица блиц въпроси, макар че ние вече преляхме към същината на интервюто, тъй като заговорихте за обещания от кампанията, която слушате и наблюдавате до този момент. Кой кандидат за кмет дава най-нереалистичните обещания според вас? Първо, на мен ми е изключително трудно да се ориентирам кой какво всъщност предлага. Според мен най-нереалистично звучи господин Терзиев. Не за друго, защото той няма опита реално. Той няма абсолютно никаква представа в каква роля смята да седне, ставайки кмет, и то в хипотезата без гарантирано мнозинство в Общинския съвет. Тоест всичко, което той говори, на мен ми прилича много повече на лозунг, на пропаганда, отколкото на реални ангажименти за изпълнение на реална политика. Означава ли това, че ако вие станете общински съветник, да кажем тези 5 пункта, в които вие допускате, че може би няма да станете кмет, ако станете общински съветник, по никаква форма няма да работите с Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София, щом допускате, че техните идеи са популизъм, нереалистични и така нататък? Аз не съм квалифицирал идеите им като популизъм. На една част от техния електорат им харесва непрекъснато да бърборят за велоалеи и за пешеходни зони. Не ли? Хубаво да има? Имат, разбира се, това право, стига да успеят да убедят мнозинството, защото обратното, диктат на малцинството, на мнозинството, знаем как свърши. Не е ли хубаво да има велоалеи и пешеходни пътеки? Пешеходни пътеки, така или иначе, има и трябва да се правят. За хубавото е хубаво, но това не може да ти бъде фикс идея и плантата на кампанията, защото кварталите в София имат далеч по-големи проблеми от това да разчертая някой с жълта боя по един булевард велоалея. Говоря за друго. Ние в тази кампания трябва да се опитаме да обясним, да представим на софиянци един план за действие. Какво за всеки от нас като кандидат за кмет, съответно представител на политическа сила, е важно. И тук отговарям и на въпроса ви. Със сигурност на балотажа нито господин Хикимян, нито господин Терзиев ще получат подкрепата на ВМРО. Оттам нататък в Общинския съвет е възможно по единични въпроси наистина да се постигне единомислие. Но гледайки хода на кампанията, според мен Общинския съвет ще бъде изключително фрагментиран и според мен, за съжаление, след 12 ноември ще се прехвърли модела на така наречената, как го наричат, не коалиция с глобка, от национално ниво на ниво София, което означава съвместно управление на Промяната и ГЕРБ. Независимо кой ще бъде кандидата избран за кмет. Вие готов ли сте да бъдете част от някаква сглобка в името на общината, в името на София? Аз не мисля, че трябва да се влиза в сглобки, всеки, който излиза в момента и поема конкретни ангажименти, да си внася докладите и да ги защитава. Вие обаче бяхте в своеобразна сглобка с ГЕРБ през последните 4 години. До каква степен смятате, че носите също отговорност за ремонта на ремонта, за мръсния въздух, за презастрояването?
С глобка е силно казано. Аз ще ви напомня, че 2019 година единствено ВМРО излезе и официално обяви подкрепа за кандидата Фандъкова. Да. Точно с аргументът да не бъде избран ляв кмет на столица. Тогава левия кандидат беше госпожа Мая Манолова. С кмета Фандъкова работихме по конкретна програма с конкретни проекти. Част от тях се случиха, част от тях не се случиха. Видяхте, че в последната година имаше напрежение. За тези, които не се случиха добре, носите ли отговорност? Как нося, разбира се, и като общински съветник, и като председател на групата Патриоти за София. Защото всеки един неуспех означава, че не си положил или не си могъл да положиш достатъчно усилия. Няма как аз да ви се представям целия в бяло, всички да бъдат лоши, какъвто е наратива на тази кампания. Аз твърдя, че в София, макар ковида, макар и енергийната криза, инфлацията, всичко, което ни се случи като град и държава, в София също се случиха добри неща. Да, има пропуски. Да, темата с въздуха, например, така и не успяхме да се преборим. Да бъде забранено горенето на отпадъци, да кажем, в гетата, защото само на няколко стотин метра от тук, квартал Христо Ботев, с камарите гуми, които и в момента са натрупани. Как се спира това? Законът е казал ясно. Кмета налага забрана. Говорим за закона за чистотата на атмосферния въздух. Настоящия кмет не събра смелост да го направи и съответно да изпрати органите на реда да налагат тази забрана. Аз не казвам, че това са популярни мерки, но няма какво да се лъжем. Не може да обясняваш, че автомобила на бай Иван от Обеля, който е стандарт Евро 4 примерно, цапа повече, отколкото запалените гуми в Христо Ботев. Просто не е вярно. Знаем, че гетата и тяхното премахване също са един от вашите приоритети. Включвам и горенето на гуми като част от тази тема. Това е огромен проблем за София. Не за друга, защото вие искате тези гета да ги няма. Обаче вие отголвате един голям социален проблем. Тоест, къде ще живеят тези хора? Ако тези хора не се топлят с гуми, с какво ще се топлят? Защото съгласете се, че те надали се топлят с гуми, защото просто не им се включва парното. Допускам, че не могат да си го позволят. Тоест, как решавайки един проблем, който е съществуващ, няма да отворите друг проблем, който също го има? Първо трябва да сложим ред в града и според мен гетата са едни от точките, където трябва да бъде сложен ред. Законът за устройство на територията е ясен. Незаконно изградените постройки се премахват. Оттам нататък по отношение на прословутия въпрос на тези хора къде ще живеят. На вас общината даде ли ви жилище да живеете? Не. Защото тя твърди, че вие може да работите, имате достатъчно разполагаем доход, съответно не отговаряте на тези критерии. Но общината пък дава социални жилища на хората в нужда. Тоест, няма ли просто проблема да бъде пренесен от едно място на друго? Аз не мисля, че ще бъде пренесен, разбира се, ако не допуснем формирането на ново гето. Тоест, местиме ги от едно място, за да ги прехвърлим в едни блокове, където те да направят вече вертикалното гето. Много трябва да се работи по тази тема. За съжаление, тя се неглижира в последните години. Ефекта, да кажем, през чистотата на въздуха си е виждано. Самите гета, примерно това в Баталова воденица, са територии, които трябва да бъдат върнати обратно на града. И точно, например, за Баталова воденица, ВМРО има следната идея, с която ще ви разкажа и нашата програма всъщност. Премахване на гетото. Отдолу са два големи общински имота, които са с режим на застрояване за жилищно строителство. Нашето предложение е този режим да се промени. Там да бъде проектиран и изграден общински спортен комплекс с закрит плувен басейн с олимпийски размери, за да могат учениците на София да има къде да плуват, да тренират и плуване и водна топка. Спортни зали. Къде ще преместите, пак казвам, хората на това разрушено гето? Една част от тези хора, първо, нямат адреси там. Друга част, те така или иначе самонастанили се, пак не отговарят на критериите за настаняване в общински жилища. Аз не виждам защо ние непрекъснато фаворизираме една група хора и казваме, ние задължително трябва да им помогнем. Не, в никакъв случай въпросът беше по-скоро какво решение бихте могли да предложите, за да не решите един проблем и да създадете друг. Но кажете и за нещо друго, тъй като времето ни, за съжаление, се изчерпва. Тук обсъждахме един съществуващ казус на един от колегите. Община Триадица, 100
метрова отсечка до детската градина, човек трябва 5 пъти да мине тротуарите, защото са толкова щупани, че не може да върви по права линия. Как ще решите този проблем? Видях списък с улиците, които искате да ремонтирате, тази улица не е там. Какво ще да отговорим на хората, които си задават въпроса кога ще мога да извървя 100 метра, без да трябва да сменим тротуарите постоянно? Моля ви за кратък отговор. Първо да зададем въпроса защо не е свършено. Защото около училища, детски градини, социални и здравни заведения, тротуарите трябва да бъдат перфектни. Оттам трябва да се тръгне. Питам ви вас тогава. Аз също съм питал. Само че в район Триадица договора за пътна поддръжка е 2 пъти по-скъп, отколкото подобен договор на Московска. Тоест имаме проблем с администрирането. Иначе за конкретната улица, според мен фокуса трябва да бъде първо около такива обществени заведения, за да може достъпа да е нормален, след това всички останали. Между другото, това, което говорите, програма 100 за кварталите на ВМРО, това са квартални улици, които поемат значителна част от трафика и приоритетът трябва да бъде преместен към тях. Разбрах ви. С една дума, ако не станете кмет или общински съветник, с какво ще се занимавате? Ще продължа обществената си дейност във ВМРО. Добре, благодаря ви много за този разговор.